Да, Поли. Така, някого чакаме ли още или да си започваме вече? Мисля, че... Има доста микрофони за заглушаване, Галя. Ами, чакайте да видим сега. Добре. Ще малко. Добре, добре, вече мисля, че се заглуши. Окей. Още веднъж честита нова година на всички. Тук да си припомним хубавите моменти от коледните, новогодишните празненства, тържества, празнувания. Предполагам, че всички са получили подаръци. Имаше в някои споделения как хората са доволни, когато подаръка е от Forever, пък не са доволни, ако не е от Forever. Така малко беше акцентирано. Предполагам, че всички ние сме подарили подаръци най-вече от Forever или и в подаръци от Forever. Аз искам да ви споделя една история, докато още се събираме и така много приятна в нашата фамилия. На Нова година си празнуваме, ние живеем в къща. Някои от вас знаят, че в тази къща, в която сме сега с Милен, на горния етаж живеят брат му с съпругата и те също имаха гости с техните деца и внуци и децата тичаха нагоре-надолу по къщата и пристига най-малката от тях, техните внуци, която е на 6 години и пита ни нас, вие какво работите? И аз си казвам, ами нали знаеш, алоето, ние работим алое. И тя казва, о, алое, обожавам го. Обожавам го алоето. А тя е само на 6 години и разказва, сега аз мечтая да заспя и да сънувам един сън и пред мен да има 100 алоета от всички видове. От всички видове, които има 100 алоета, да има в съня ми. И ние пожелахме това да и се случи наистина, наяве, в действителност. Дори сме обявили за клиент на годината и за награда и връчихме един литър манго и казваме, иди сега на всички гости да ги почерпиш с алое. И тя отива на горния етаж, след малко се връща и казва, той деде пие ракия, другите не знам кой какво пие. С една дума никой не щял алое да пие от нейното черпене. И казах, явно ти си клиента на годината, слагай си цялото манго в хладилника и само ти ще си го пиеш. Тя казва, да, аз така правя. Вечер, като излезат всички от кухнята и аз си отивам и сама си пия алое. Значи, това е толкова автентично и толкова и се радвам, наистина ми е клиент на годината, защото няма никакъв, нито има натиск, нито пък има кой знае какво възхищение. Пие се от немай къде алое в тяхното семейство, но не е такъв ентусиазиран състава на семейството. Никой друг не ни го е казала това майка или баща и да я кара да дойде да ни говори. Просто детето само си харесва алоето. И то е само на 6 години. На тая история разказвам, защото имам и други такива фенки, понеже виждам сега Наталия, нейната дъщеря Ема. Тя е също такъв съвсем естествен фен на нашите продукти, без някакви, кой знае, някакви натиски или агитации или реклами от страни. Тя просто кара майка си, Наталка, ако искаш, включи се да разкажеш какво прави моята фенката на Forever, Ема. Малко ми е болно гърлото и по-скоро разкажи ти. Добре, добре. Един прополис слагай в устата и продължавай. Имам. Ема
казва: мамо, хайде, кога ще слагаме маска? Нали вчера слагахме маска. Днеска не сме слагали маска. Просто тя е фен много на козметиката, също и на алоe, прасковка и така. Така че това много ме обнадеждава, защото такива едни млади клиенти, които естествено са видели ползи от нашите продукти или не знам защо, много сами си искат да си употребяват продуктите. Добре, сега така от спомените и хубавата атмосфера от новогодишните и коледни празници да минем към новата година. Началото на новата година вече сме си видели подаръците, зарадвали сме се, минала е празничната атмосфера и се очаква от нас да направим нещо, което е изключително важно за тези, които искат техния бизнес да се придвижи, да направим някакво разширяване, някакво израстване, някаква промяна. Така че според мен, според моя опит, тези, които искат да придвижат бизнеса си напред, непременно трябва да направят планиране на годината. Разбира се, много е важно да правим и планиране на... Много е важно да направим и планиране на по-дълъг период от време, например 5 години. Добре е да помислим и за 10 годишен, 20 годишен период на планиране, поставяне на цели, примерно къде ще бъда след 10 години и така нататък. Вие знаете, тази тема всички вие знаете, просто само напомням, че важно е и мисията в живота да си определим. И като тръгнем от мисията, 20 годишно планиране, 10 годишно, поне за 5 години е добре ние в тази група да сме така наясно в едър план къде искаме да бъдем след 5 години. И абсолютно вече не може да избягаме от това да планираме 2025 година. Затова това е едно традиционно обучение. Правили сме го и миналата година, и по-миналата година, ако си спомняте, но пак ще го повторим. Ако искате, може да се включвате, да допълвате. Естествено, първото нещо, което трябва да направим е да определим нашата цел за годината в Forever. Хубаво е да си направите и други цели, семейни цели или финансови цели, или лични цели за себе си лично, но ние ще говорим тук просто за една цел, която е целта ни в бизнеса в Forever. Например, тук сме поставили програма за кола или пък ниво менеджер или ниво диамантен менеджер или кой каквото си иска. Може някакво пътуване да си поставите за цел. Така че това е първото, което е необходимо да направи всеки един от нас за себе си. Каква е целта ми в Forever за 2025 година? И само да си припомним набързо, ама бързо си отваряйте микрофоните и казвайте какво различава мечтата от целта. Само не се избивайте да отговаряте. Моля? Действие. И целта има краен срок. Браво, отлично. Разликата между мечта и цел е, че целта има краен срок. И след като знаем коя е нашата цел и знаем какъв е крайният срок, ние нека да си припомним, знаете, тази българска думичка смарт, на български какви трябва да бъдат целите, какво се изисква от нас, нашата цел на какви условия да отговаря, за да е правилно поставената цел.
целта ни трябва да бъде конкретна. Въобще всичките цели е добре да са конкретни, да са измерими, да са постижими, адекватни и да имат краен срок, както каза Петя. Тоест, на английски от съкръщенията на тези 5 условия и има точно това название SMART, което е известно на повечето от вас. И сега можете и да ме допълвате, конкретни да са. Ако искате, давайте пример за цел, която не е конкретна. Помагайте. Да стана успешна. Да бъда успешна, точно така. Или да бъда здрава, или да бъда много щастлива. Значи няма как и е необходимо да отидем вече към второто условие. Няма как да постигаме целта. Просто ние не може да определим постигнали ли сме или не, ако нямаме измеримост. Това е просто едно пожелание да бъдеш здрав, да бъдеш щастлив, да бъдеш богат. Обаче как може да измерим накрая, пък и по време на изпълнение на целта, в течение на времето, в течение на целия период, ние можем да преценим докъде сме постигнали, докъде сме стигнали с изпълнението на целта. Хубавото в тази цялата история е, че маркетинговия план на Forever много конкретно показва и дава какво е изискването. Примерно, ако си поставил цел супервайзър, изисква се 2 последователни месеца, 25 точки и така нататък. За менеджер знаете и така нататък. За диамантен менеджер също знаете. Важно е и всеки един за себе си да прецени постижимо ли е това, което той иска. Хем да е постижимо, но от друга страна пък и да все пак да е амбициозно целта. Тоест, хем да можем да я постигнем според нас, хем пък от друга страна да е малко по-голямо изискването ни, дори да не сме съвсем сигурни, че ще можем да изпълним тази цел. Даже в теорията всички икономисти, които са учили икономика, знаят, че при поставяне на целта е добре да се направи едно 10% плюс. Малко повече, ако примерно ние мислим, че ще завършим годината, да кажем, със средни точки, 50 точки месечно, ние да си поставим за цел 10% да качим. Още 55 да ни бъде целта. Може малко повече, за да имаме някакво напрежение, някаква допълнителна амбиция. Адекватни да са, релативни на английски, но на български това, нали, така го казваме, адекватни. Това е точно първото в началото, което говорих, да съответстват нашите цели на дългосрочните ни цели и на това, което е целта в нашия живот, мисията в нашия живот. И най-важното е единственото, първото, което ни различава от желанието или от пожеланието е да има поставен краен срок на изпълнение на тази цел. И това е, както се казва на английски, дедлайн. Тоест, просто живи и мъртви ние трябва да сме изпълнили. Този срок трябва да се спази. Ако може някой да ми помага за заглушаването, Иренка, ако ти е удобно. Така, сега ние ще разгледаме. Аз съм приготвила тук 2 примера. И първо, има ли някой, който е на ниво супервайзер и иска да стане, примерно, асистент менеджер? Една скромна цел, с едно ниво да си качи бизнеса
Има ли някой, за да може да имаме диалог, да ми помогне малко? Юрче, включи си пак микрофончето. Моля те, че аз без да искам те заглуших. Да. Аз съм супервайзор и бих искал да стана асистент менеджер. Добре, представи се за една минутка на всички. Юрка Радиева се казвам. От февруари месец започнах активно да се занимавам. Работя. Forever ми е като... Много ми харесва. Много се чувствам щастлива с дейността, която правя в Forever, за това да помагам на моите близки и познати. Запознавам ги с опитите, които бих могли да имат от нашите продукти. И това, че съм в Forever, ми дава много енергия. Зареждаме с много енергия и позитивизъм. Чудесно. И сега? Февруари, март месец. Моля. Малко се губи. Вайзор. Така. Март си станала. Кога си станала супервайзер? Малко се губи. Нещо при Кой месец си станала супервайзер? Иглика, можеш ли да ни помогнеш? Февруари, март месец миналата година стана супервайзър. Добре, чудесно. И сега целта ти е да станеш асистент менеджер за тази година, така ли? Да, така съм си Добре, планувала. Така, установихме целта, срока е края на годината и сега плана се прави отзад напред. Това също го знаете, но важно е, защото някои от новите хора, имайте предвид, че все пак това не е само за нас тук, които сме активни с 4 бонусни точки, но е хубаво да обучавате и вашите, дори с най-новите хора в екипите ви. Много е важно, новите хора понякога грешат, като започват от първия месец да правят планове. Винаги плана се прави отзад напред. И сега, ако започнем, Юрче, отзад напред, ако те чуваме, 75 бонусни точки ни трябват за 2 последователни месеци. Първото да ви кажа, че виждате 10% така малко по-напрегнато. Аз винаги, когато планирам годината, последния срок го слагам на 30 ноември, защото всичко се случва, има непредвидени обстоятелства. Освен това, може нещо да ни попречи в последния момент да изпълним задачата и затова нека да имаме един месец луфт. Освен това няма нищо лошо, ако през ноември ти станеш асистент менеджер вместо през декември, тогава може да използваш 45 точки от ноември и през следващите месеци по двумесечната или по 4-месечната програма за квалификации направо да преминеш на ниво менеджер. Но и дори да нямаш такива планове, то не се знае, те се променят идеите в процеса на работа, може да се появи такава възможност, може да помислиш, че имаш сили да го направиш и това всичко от теб зависи. Но дори и да няма, в край на краищата всичко се случва, не е лошо да има луфт един месец. Така че горе-долу реалистично е първия месец да е по-малко 30 точки, втория 45. Какво ще кажеш, Юрче? Да, то така би трябвало да стане. Да, добре. Значи договаряме се октомври-ноември, октомври 30 точки месечно, ноември 45 точки 45, месечно. да. И така. Ако нещо се обърка, имаме и декември. Добре? Имаме още един, да. След като поставим крайната цел, отиваме на края на периода, за който работим. Горе-долу вече ни е ясно как ще изглеждат октомври и ноември. И сега е добре
да поставим 6-месечна цел, т.е. разбиване на целта на по-малки парчета. Или какво беше? Нарязваме, както казва Кире, знаете, нашия по-висок спонсор, изсецкваме слона на парчиня, за да може да го изядеме. Така, нали сме започнали в Македония, така са ни учили нашите спонсори. Така, сега как ти се струва 20 точки на края на 6-месечето? Месечно, това е средномесечна такава цел. Колко точки да имаш месечно? 20 точки, някой може 20 точки е добре. някой може да му се струва малко, но да ви кажа, не е лесно 20 точки месечно да се постигне. Значи 20 точки, само да кажа, че Юрка много скромно си прави в момента на месец. Да. Нека да си права. Аз, понеже за всички, нали, с Юрка правим пример, но средно за човек да стигне 20 точки месечно бизнес не е много лесно, изисква се труд. И сега разбиваме на 3 месечия. Първото 3 месече, накрая, всъщност за март, ние целим 10 точки да имаме за месеца. Накрая на второто 3 месече да имаме 20 точки месеца. Накрая на третото 3 месече 27, за да може октомври и ноември да сме 30-45. Може на някой да му се струва, че от 30 до 45 е много голяма разликата, но уверявам ви, стигнали ли сте до 30 през октомври, няма начин да не направите 45 през ноември. Просто това е по-лесно. Това ще го изпълните. Така, Юрка, какво е твоето мнение? Добре изглежда. Ти сега в момента с колко точки си, примерно декември или последното 3 месече, средномесечно, колко точки имаш? Октомври, ноември имах някъде около 20 на месец. Този декември месец ми бяха 16 или 17. Значи за теб въобще не е проблем това, но ти наистина си така, наистина си под средното ниво. Сещам се, че имаше една презентация на Джон и Джейн, която казваше да не сме средни, да не сме average на английски. Не бъдете средни. Така че поздравявам те за това, че ти не си средния супервайзър, а си един супервайзър, който предполагам, че както Цецето казва, доста по-добре ще се развиеш. Има шансове и на следващия пример даже да направиш упражнение. Така че да допуснем обаче, че други хора които има много супервайзърски линии, които примерно започват със средномесечно около 5-6 точки. Има такива. Има ли или не? Има ли такива? Аз дори си мисля, че това е план и за асистент супервайзър, да ти кажа, защото един Ще асистент говорим супервайзър... следващия пример. Добре. Пример Аз не знам какво си ни подготвила, добре. Да. Така, добре, значи при Юрка е по-лесно, но сега това, че само, ако ми позволиш един съвет, това, че за тебе ще е по-лесно, защото ти вече си го постигнала, примерно това 10, не значи, че януари, ти го знаеш, разбира се, че ще стоиш на едно място и ще кажеш, аз това съм го постигнала, дай да си почивам, защото много е важен. Ние сме като спортистите, нали, знаеш, за старта е изключително важен. Началния старт, януарската ни работа е като на спортистите от нисък старт, надигат се и айде 100 метра. Нашето не е обаче 100 метра. Знаете, че нашия бизнес не е бързо бягане, 100 метра спринт, ами е маратон. Така че ние трябва да се подготвим от високия старт и за един маратон, който нека да бъде малко напрегнат в началото, но вече след това се изисква издържливост. Издържливост и постоянство са според мен най-важните качества за успеха в нашия бизнес. И ето как изглежда вече месечно.
Сега, това нещо аз съм го направила примерно. Всеки един от вас е добре да си го направи както той си чувства нещата. Само едно тук като съвет бих дала, няма проблем, ако в началото е по-малко темпото на израстване, защото дори това е правилото. В началото повече работиш, по-малко виждаш резултати. Докато с времето, постепенно, резултатите започват да ти се поизравняват според твоята работа и идва един момент, в който вече когато сме изградили мрежа, тази мрежа тя става като лавина, дори е неуправляема. Някой път дори може и да не очаквате какво може да постигнете с един голям екип, например мениджърски екип. Така че вие направете както планирате да бъдат вашите месеци, но дори едно задържане, виждате март-април, защо задържаме? Защото когато израснете примерно от 5 до 10 точки, това е двойно. 2 пъти 100% ви се увеличава бизнеса и понякога е трудно да задържиш, Какво трябва да правим? Давайте сега идеи, за да растем, т.е. как се правят тия точки. Ясно е, че точките така и така ще ги напишем, ще ги постигаме, но как? Новия човек пита спонсора си как да го направя. Кой ще каже как да правим точки, как да увеличаваме точките? Първо, какво? Първо, най-елементарно. Давайте. Включваме нови хора. Правиме Да. срещи, включваме нови хора. Да, това е второто и е много важно и най-големи резултати дава, но първо започваме от нашия... Ползваме ги продуктите ние от нашото за употреба. лична употреба. Точно така. Правим партита, много партита. Браво, Кате, браво, точно така. Първо започваме с личната употреба и споделяне. Второ, включваме нови хора и ги учим да правят същото. И това тук ни води най-напред до четворката. Може би повечето от вас са стабилни в този клуб, а може би някои са за пръв път в клуб. 4 бонусни точки. Сега важното е да го задържим. Около 3-4 месеца ни трябват, че понякога и повече, постоянно, непрекъснато да правим 4 бонусни точки, за да ни стане това навик. И в момента, в който това ни става навик, не знам Хриси Зарева дали е тук. Ако Хриси Зарева е тук, може да каже за навика да правиш 4 бонусни точки. Майя няма в момента. Майя няма. Аз съм запомнила едно нещо много отдавна, го беше казала Хриси Зарева преди много години, когато беше супервайзър. Тя сега е синьор менеджер, но когато тя беше супервайзър и правеше постоянно 4 бонусни точки, аз веднъж нещо съм я похвалила или съм казала браво, нали, супервайзър, постоянство. И тя каза, горе-долу в литературата това го казват, успехът е навик, ако сте свикнали, ако сте чули този израз. Свикнеш ли да ги правиш? И казва, аз съм свикнала да ги правя и откакто съм супервайзър, не съм прекъсвала никога да правя 4 бонусни точки. Като си помислите, като сравните с вас самите или с вашите групи. Аз, например, не мога да се похваля, че аз така съм започнала. Като супервайзър, горе-долу, почти нищо не разбирах, пък камо ли да правя четворка. Разказвала съм ви за историята, как сме станали менеджери. Друг път, някой път пак ще разкажа, който не я знае, но въобще хабер от понятие си нямах. Дори мислех, нищо не разбирах сега, като се връщам като супервайзер, защото нямаше ги тези хубави обучения на Ирена в клуб 1 бонусна точка и клуб 3 бонусни точки, 4 бонусни точки. Ирена още не беше в Forever. Както и да е. Изключително мъдро от страна на Хриси Зарева. От супервайзер непрекъснато
Без прекъсване тя си правила четворката. Така че вашата четворка е изключително важна. Второ, или то е към същото, но като така подточка към това да си правя четворката, правете си балансирана четворка. Предполагам, че всички тук сме четворкаджи и знаем как се прави балансираната четворка. Т.е. да се стремим една бонусна точка да бъде наличен код, но останалите от нов бизнес или от преференциални клиенти, но и тук има малка поправка. Нека не се ограничавайте вашата точка. Не ограничавайте. Направете колкото искате на свой личен код оборот. Примерно, ако вие пазарувате за вашето семейство 2 или 3 бонусни точки, няма проблем. Това не е проблем. Но старайте се 3 бонусни точки да имате от нов бизнес. Това е много важно. И когато вие направите това нещо, другите хора от вашия екип и те ще ви следват. Не всички, аз както ви споменах в началото с примера за моята малка племеница, не всички ще бъдат любители на алоето, не всички ще бъдат ваши партньори. Някои ще останат клиенти, не е лошо. Някои ще бъдат ваши партньори. Най-много, кои са хората, с които примерно работим сега през януари, за всички се отнасят. Юрка, най-много кои според теб ще бъдат? Какво в смисъл най-добри? Ами, резултата от една презентация е хора, които отказват, не желаят нищо от Forever, такива, които само ползват продукти, само са клиенти и такива, които стават твои партньори. Кои според теб са най-голямата група? Ами клиентите, които ползват най-много продукти. При мен са поне такива. Да, това е между клиенти и бизнес партньори, но общо резултата от твоите презентации ще бъде такъв, че най-много ще бъдат те, които са се отказали, които не искат да ползват продукти. Да. Но от тези, които искат да си вземат нещо, са повече преференциални клиенти, отколкото да искат да са бизнес партньори. Рядко се случва човек, който да иска да прави бизнес. В началото повечето отказват и може би след време. При мен е трудно с партньорите. Да допълня и аз само, значи, те ще започнат да се присъединяват в твоята мрежа, в твоя екип, когато видят личния пример, когато видят, че ти успяваш. Иначе няма за какво да им се сърдим. Когато ние не им показваме, че този бизнес става и работи, и те ще си бъдат само потребители, защото виждат, че ние ползваме продуктите и сме доволни и най-искрено това го споделяме. А по отношение на доходи и на развитие, ще ни гледат малко по-дългосрочен план как успяваме и тогава ще се присъединят. Пак става въпрос за доверие. Да. Моята статистика е горе-долу 30 към 1. От 30 включени, независимо по каква причина, понякога нововключените и те не знаят за какво се включват. Обикновено се включват, защото спонсора им е казал, този, който ги регистрира, или просто за отстъпката. Така че понякога хората не знаят в началото къде ще отидат и нямат визия дали ще са постоянно клиенти, дали няма в един момент да се откажат, нямат визия дали ще станат партньори. Много малко са те, които влизат от началото, казват, аз искам да започна да стартирам бизнес заедно с тебе, като и това не е гаранция. Това въобще не е гаранция, че те ще се развият като твоите бъдещи партньори. Така че интересни са тук нещата. Тук може вече, даже не можем, издължително я консултирайте с вашия спонсор или с вашия менеджер, зависи вече какъв ви е спонсора, с колко опит. Може някой път заедно с спонсора дори да правите някакви планове и да се координирате, а пък да имате нужда от съветите на вашия менеджер. И сега, колеги, менеджерите, давайте още съвети на Юрка. Какво още е важно, какво да не пропускаме. Казахме да правим презентации.
Значи, ако трябва с едно изречение, според мен, да кажем как се правят точки, презентации. Или срещи, нали? Това срещите едно към едно, то също е вид презентация. И друго, някой да даде някоя тайна, примерно как Юрка може да си изчисли точките още предварително, като си планира броя на презентациите в месеца. Кой ще подскаже? Пред моя опит, среща с средно 5 човека, минимум половин точка, но с 4-5 човека, понякога и повече. Това е едно златно правило, чудесно. Не на празно и Глика има такива постижения. Това правило аз го научих от нашата по-висока спонсорка, диамантен менеджер Вероника Лумянски. Лумянска казваше така, от една презентация, под презентация се разбира 5 до 8 души. Това е дефиниция на Михаил Страховиц. Не сме го ние си Глика измислили. Или пък, както и Глика каза, 5 срещи може да са индивидуални, то пак същото. Значи от една такава презентация средно очаквай половин точка. Тя ми го каза това, аз като един недоверчив човек, аз в началото бях много скептична, когато започнах Forever и като клиент, и после и като бизнес, и доста така ми трябваше да се уверя, да се стабилизирам, да вярвам в, как се казва, в продуктите и във фирмата. Не е станало днес за утре, така че имам предвид, че не мога да изисквам от новите хора да са по-различни, а обаче, слава Богу, има много по-различни и по-бързо хора, взимащи решения много по-бързо. Може би, защото и сега информацията е съвсем по различен начин вече. Но аз не повярвах на Вероника, когато тя ми каза това нещо, и 3 години си правих собствена статистика за мои презентации от моята група и на хора, с които съм била с тях, да им съдействам в презентациите. Толкова излезе. От една презентация поне 5 души, 5 до 8 е за по-стабилно, но дори и за 5 средно излиза по половин точка. Може да се случи в някои ситуации, може би малко по-добре, но то не е в постоянен план. Просто не си позволявайте да се надявате, че ще стане нещо по-добре. Може да стане краткосрочно или от определена презентация, но както казва и Глика, 5 души, половин точка. Така че, ако примерно за март или за април ни трябва 10 точки, разбира се, вие махате вашата примерно 4 или пък не махате според вашата ситуация, но ако махнем 4, остават 6 точки. 6 точки, за да ги направим, те се правят с колко? С 12 презентации, нали така? Естествено, не сте длъжни вие да ги направите самите 12 презентации. Не е много за един месец да направиш 12 презентации. Говоря по 5 до 8 души, нали, като домашните презентации или някакво събиране на презентации. Не, че е неизпълнимо, съвсем нормално си е, но ако ви се вижда много или може да кажем, просто не искаме толкова много да работим, тогава може тези 12 презентации да си кажеш, Юрка, аз взимам 4, примерно по една презентация седмично ще правя, 4 ми е окей, и останаха още 2. Нали така? 4 остават 6 точки, 6-12 презентации. От тия 12 презентации, ако вземеш ти 4 презентации, малко объркахме сметката, примерно ти колко би взела от 12 презентации за себе си лично? Юрче. Микрофончето.
Аз да ги водя тези презентации 12, защото до сега общо взето с помощта на Цецка и с Жани се справяме. Аз лично рядко съм се пускала сама да правя презентации. До ниво супервайзор е така, но след това да, вече трябва да си нормално е, самостоятелна. Да, трябва, но да. не си длъжна ти да ги направиш всичките тези 12 презентации. Ти явно се притесняваш дали спонсорите ще са свободни да те поемат или може наистина да са заети и да не могат, но колко, примерно, ти би желала лично ти да направиш? Лично ти с помощта на спонсорите. Ако искаш сама, както искаш. Аз се опитвам така, срещайки се с хора, нали, да правя такива презентации, но не са на това ниво, на което трябва да бъдат, нали. Просто ги Примерно, запознавам ако по някакъв. ти правила ли си козметични презентации? Да, правила съм. Ами, след като си направила колко? Приблизително. 2-3. 2-3. Мисля след 2-3 презентации, още малко с помощта на спонсорите, ти ще можеш сама да направиш козметичната презентация, няма страшно. Да. Има ли според теб някакъв проблем да направиш сама козметична презентация? Не, няма. Няма, ти знаеш първо почистване, нали, после Да. Да, рутината ми е ясна. Да, знаеш, имаш ги продуктите. Имам ги продуктите, Ако да. нещо нямаш, може да кажеш на спонсора, дай, че нямаме еди си, какво другия месец. Да. И Някакъв проблем. Помагаме си в това отношение, ако се е случило точно така. Ако нещо ми е липсвало, нали, спонсора помага. Но в общия случай го имам набора от продукти. Така. И според мен най-трудно е вече като ти си направиш презентацията, нямаш проблем, но най-трудното е накрая като свърши, както се казва в търговците, казваме затваряне на продажбата или заключване на продажбата. Оттам нататък какво да кажеш, нали? Тогава е по-добре да има спонсор. Така ли или не при теб? Ами да, така е. Така е. Но няма, тук в Forever не са трудни толкова презентациите, както в директните продажби, където трябва да си много силен на крайния етап. Просто можеш да попиташ хареса ли ви презентацията, може да попиташ всеки един от участниците какво му е харесало, какво не му е харесало. Всъщност, когато питаш някого хареса ли ти тази презентация, кое точно ти хареса, ти с тези така по-други, по-търговски начини на задаване на въпроси, ти питаш, искаш ли си купиш пенке или не искаш да си купиш, или кое искаш да си купиш. Ние не казваме искаш ли да си купиш, нали, това е, с което повечето, поне менеджерите го знаят, те са ти казали и ти казваш, кое най-много ти хареса. И тогава от отговорите, много е важно да изслушваме участниците в тази презентация, от отговорите ние се ориентираме, ти ще разбереш кой какво иска. Някой каза, на мен ми хареса най-много, нали, маската за почистване. Друг каза, на мен скраба ми хареса. Ако сте забелязали, тези, които са с по-мазни кожи, много им харесват почистващите ни продукти, скраба или пък клензерите, които ползваме. А пък други, които са с по-сухи кожи, казват, този крем много ми хареса. И най-хубавото е да ви попитат колко струва. Попитат ли колко струва? Значи тези хора са клиенти. Това е въпрос, който клиента го задава. И не се страхувайте да отговорите на този въпрос, а просто се радвайте. Сега не е тема на нашата презентация да говорим за това, но просто даваме пример. Менеджерите знаят, прекрасни спонсори имаш, те са много добри. Цецето беше трайно миналата година номер 1 в неменеджерската класация, така че имаш чудесни спонсори. Да. И Цецка и Жанет много ми помагат. Жанет, да, също има голям опит. Тя е много добър спонсор, според мен. Още ти си късметлика в това отношение. Много добре се познавам с тях. И те ще ти помогнат, няма да те оставят. Но връщаме се на това дали да направиш ти сама 12 презентации. Не е необходимо.
Можеш да намериш от екипа си 2-3 души, ако сте общо 3 ти и още 2, или добре да сте 3, като разделиш 12 на 3, 4 презентации на човек се падат. Тоест ти можеш да направиш 4 презентации, а другите може да ги разпределиш сред свои хора. Може би няма да успеят всеки да направи по 4, тогава ти се натовари с 6, те с по-малко, но имай предвид, че ти трябва да присъстваш, според мен, на всички тези презентации като спонсор. Но по-лесно е, когато презентацията, да кажем, някой от твоя екип поеме. Ти всъщност къде живееш? В Красно село. Така, в София си. Да. Тогава може да използвате и залата в офиса. Може. Но също може и да се позиционирате в Красно село и наоколо, които живеят по-близо, да бъдат при тебе, а пък друг някой, който е в Младост или в Люлин, може там да направи презентация. Естествено, ти ще бъдеш с тях, за да им помагаш. Може и твоите от менеджерите нагоре някой да дойде, ако има възможност. Но просто това е екипна работа. Не се опитвай всичко ти да направиш. Разпредели нещата и може би между тези хора, които правят и те заедно с теб презентации, това може би ще бъдат твоите бъдещи партньори. Да. Мисля, че почти всички основни тайни разкрихме тук. Юрчето, накрая на последната ни среща на клуба в края на годината, се надявам да сподели нашия успех. И останалите, предполагам, че ще бъде добре да направят свой вариант, ако са супервайзери. И сега, това, което с Цецето говорихме, друг един вариант за асистент-супервайзерите. Ако аз съм асистент-супервайзер, целта ми е да стана менеджер и това вече се вижда, че е по-амбициозен вариант. Кой иска да се пробва тук като упражнение? Кой асистент-супервайзер и желая да си постави за цел или вече си е поставил за цел на края на 25-та година да бъде менеджер? Хайде, не се бутайте един по един, само един ще може да говори. Той се осмелява. Ма те са много, искат, обаче не могат да натиснат там микрофон. Че вътрешния им глас ги спира. Да, има нещо. Саботаж. Да. Хайде един. Я да видим сега. Сибелче, с тебе си говорихме за план за менеджер тази година. Можеш ли да си включиш микрофона? Тя асистент ли е? Да, аз съм Супервайзор. супервайзер. А ние говорим за асистент-супервайзор, който е. Поздравления за Сибел. Да. Твоя вариант вече е готов. Ти си готова. Плана е 50% от постигане. Много полезно ми беше, да. Записах си Този всичко. ред на мисли искам само да я поздравя, че вече 4 месеца подред е активна с 4 бонусни точки. Браво. Браво, супер. Нали знаете, че е важно да консумираме нивото си, не само да го постигнем. Така че Въпрос към всички вас, менеджери. Как поддържате 4 бонус точки? Как поддържате тази... Не знам, да, защото аз лично имам периоди, в които точно този навик да изградя. Да съм постоянна всеки месец. ма ти за това си супервайзор. Като станеш менеджер, не стои пред тебе този въпрос. Разбираш ли? Ти вече си го изградила. Иначе няма как да станеш. Това е като една квалификация. Ето аз съм учител, примерно. И нали знаете, че за учителите има допълнителни квалификации, в резултат на които допълнително им се плаща. Различни категории. Примерно аз давам пример за учителите. Но може да бъде и за всяка друга професия. Така че, за да станеш менеджер, ти трябва да си вече готов да си менеджер. Тоест, да си се научил да имаш уменията и тогава ти дават квалификацията менеджер. Тоест, ти се доказваш, държиш изпита и го издържаш. И го изкарваш. Ако, примерно, не си готов, си на нивото, на което си, колкото и да ти си иска. На нас може да ни си иска, ето аз искам да бъда диамантен менеджер, обаче съм синьор менеджер. Значи не съм готова за това. Даже не съм готова и за соринг, щом не съм соринг.
и трябва да науча уменията, които да ме отведат на нивото соринг. А едно от изискванията е да не спираш да правиш 4 бонусни точки. Дори в най-трудния момент това ти е нещо като минимума. В длъжностната характеристика ти се пише, че ако искаш да вземеш пари, да ти дадат заплатата, 4 бонусни точки. Осъзнах всъщност, че съм имала хоби, е крайно време да направя крачката. Подсещаш ме нещо друго да кажа. Има хора, които приемат това като хоби, т.е. не си поставят план за месеца, не го правят системно, както трябва да го правят като бизнес, и те се налага в този момент да финансират хобито си. Направете така, че да можете това хоби да го превърнете в професия и да ви бъде източник на доходи. Това е разликата. Иначе ако не правим 4 бонусни точки, ние си финансираме хобито. Като ще го правим, нали казват, като ще е гарга, да е рошева. Значи, имаме си такава българска поговорка. След като сме се заели, правим системно нещата и въобще не е сложно на 4 седмици ти да си разбиеш примерно плана. Когато аз започвах, аз преди това бях мениджър в една фирма и там имах определени планове, които трябваше да изпълня. И знаете ли, даже това беше 2007 година, не ми даваха карта безплатно, ако не направя еди какъв си оборот на месеца, въпреки че аз съм на заплата. И допълнително работех в извънработно време, за да имам допълнителни бонуси. Това беше хубаво, че имам заплата, но имам и възможност да си изкарвам допълнително, нали, като работя в извънработно време, защото работех в сферата на продажбите. И имах екип. И аз с екипа отивах хем да ги обучавам какво да правят, хем и аз си взимах обекти, така. Но ако имаше месеци, в които аз съм под този норматив, дори си плащах картата за градски транспорт. И когато това беше голям стимул, между другото, приемам го така, а не като нещо негативно, защото всички неща са ме научили да съм твърда в живота. Когато аз реших вече, че няма да го правя, да ходя като наемен работник и съм готова, но станах асистент-менеджер и почнах да получавам над 1000 лева. Делина ще ни каже след малко, тя е асистент-супервайзор. Започнах да получавам над 1000 лева месечен бонус от Forever. Аз тогава от другата ми работа имах около 280 ми бяха чистите. И някъде с всичките други там придобивки, може би до 400 стигах. Аз просто реших да се откажа. Но преди това ясно си направих сметка какво трябва да правя, за да не падам под 1000 лева. И това, между другото, е също много важно да знаете. Примерно, като погледнете в маркетинговия план и виждате примерно, ако съм асистент-супервайзор, какви пари мога да получавам? Мога да получавам в най-добрия случай като асистент-супервайзор около 500 лева допълнително. Ако съм супервайзор, вече минавам, да речем някъде, казвам го сега малко ангро, някой може да ме опровергае, ако има по-реалистични в момента така скорошни бонуси, може да каже и нещо друго, но поне преди няколко месеца беше така. Ако, примерно, искам като супервайзор, аз получавам някъде около 6-700 лева, като менеджер получавам 1000 и няколко там до максимум до 1500, напочне човек да получава 1500, той отива към менеджер. И вече менеджерите над 2000 лева, но зависи какъв екип имат. Защото има менеджери, които получават и по 7-8 хиляди лева. Например, спонсорката на Чани, на моя спонсор, тя получава със сигурност, като я виждате, че е в класацията, получава може би някъде от порядъка на 7-8 хиляди лева на месец, а тя има само Чани. Представете ли си какъв късмет? Ето и това е един голям пример. Тя само един човек има, който е довел 20 000 човека в екипа. Това е да попаднеш на човека. Разбира се, тя за да си прави 12 бонусни точки, вече има някакви потребители, има си други хора, но в началото точно мотива е бил Чани. И искам да кажа, че тя е само менеджер. Но вече станеш ли сеньор менеджер, станеш ли соринг менеджер, когато си соринг менеджер, вече около 10 000 на месец ти е гарантирано. А когато си диамантен менеджер, в най-лошия случай поне 30 000 евро ще получаваш на месец. Най-лошия случай. Защото ти не можеш да си диамантен менеджер, примерно, без да имаш реални хора, менеджери, които да се развили мрежи. Така че има логика в целия този бизнес и на мен точно това ми харесва. Предсказуемо е. Да се върнем на това, че де-факто аз си направих сметка колко пари искам да получавам на месец
и съответно започнах да гоня тази цел. И вече го разбиваш. Колко партита, какви срещи, какво се получава от една среща, как да подобриш срещата и така нататък. Така, за да взимам сега думата, нека да каже, Аделина иска сигурно да разиграем бързо и след малко вижте колко е интересна срещата. И след малко ще трябва да минем на другия линк за клуб една бонусна точка от 12:30. Така, Ади, Аз предлагам, ако няма възможност за почивка, да не правим почивка, защото все пак темата е важна. Не е хубаво да я претупваме. Нека да си свършим нещата добре. Това зависи цялата година от това нещо. Добре, стига да може този запис. Има ли запис, между другото, не знам. Не. Няма. Добре. Това е уникално. Много обичам да няма запис. Като няма запис, който чу. Да, Днес това има, чувствам, утре да. няма. Така, нали? Добре. Айде на пазара на как да стана от асистент-супервайзър до менеджер. Кой иска да ми партнира, да ми помага? Хайде, да, осмелявайте се. Ще има и още един асистент супервайзор, който ще се осмели втори, след като приключим с Ади ли ще бъде? Кой е аз? Да. Добре. Галя? Галя, ти ли си асистент-супервайзър? Аз съм, да. Добре, а Дашке, Галите много успяват. Първото условие ти е вече изпълнено, така че ти си една крачка напред. Отиваме сега, плана. Казахме, хубаво е да го малко напрегнем, 10% или повече. Тоест, поставяш си целта, я мърдаш от края на годината на 30 ноември да си менеджер. Съгласна ли си така? Да планираме. Добре. Така, казахме отзад напред, за да си менеджер, коя квалификация за менеджер ти харесва повече? 2-месечната или 4-месечната? За 2 месеца ли искаш по 60 точки, 120 да станеш менеджер или за 4 месеца 150 точки общо да направиш? По 37,5 средно месечно. Ами по-дългия по-скоро. По-дългия, нали? И аз така мисля. Затова съм направила точно плана с 4-месечната квалификация. Това значи, че последните 4 месеца до крайния срок, който е 30 ноември, т.е. август, септември, октомври и ноември, през тия месеци трябва да ти се съберат 150 точки. Добре, договорено. Така. И отиваме на последните 4 месеца, как ги разпределяме. Например, така, 25, 35, 40, 50, може и по съвсем друг начин да ги разпределиш, но според мен от моята практика в моя екип, хората, които са ставали менеджери по 4-месечната квалификация, горе-долу такива са били резултатите. Обикновено, когато те постигнат 25 точки, 25 към 30, те са вече в момента, в който могат да тръгнат за квалификация за менеджер. Но това става въпрос, ако си асистент-менеджер, а ти си с много по-тежка задача, асистент-супервайзър. Затова целта, най-трудното, въобще пътя според мен е тук да ги докараш до 25-30 точки. Стигнеш ли 25-30 точки, да знаеш, че целта е изпълнена. Това го знам от практиката. Така ли е тези? Някой менеджер, който е станал, може ли да потвърди или да отрече това, което аз споделям от практиката? Така е, така е. Според мен страшното е до тия 25-30 точки месечно да се стигнат. Затова така съм започнала. И въпросът е сега как да разпределим другите месеци. Както искате, така ги разпределяйте. По подобие на горния пример. Ето, дала съм някакъв пример, но това е съвсем не е задължително, наистина примерно. Виждате тук супервайзера излиза на края на 6-месечието. Ставаш супервайзер и имаш за задача вече остава ти половин година, за да стигнеш ниво менеджер.
може и по друг начин, може по-рано да постигнеш ниво супервайзър. Това е реалистично. Както Юрка предишния пример го разглеждахме, тя още съвсем в началото е станала супервайзър. Супервайзър може да станеш дори и с много клиенти. Горе-долу, ако имаш 20, 25, 30 клиента, независимо как са, дали на първа линия или надолу в цялата мрежа, дори без да мислиш кой знае какво, просто с 20-30 клиента, както е препоръчително да имаме толкова, може да се постигне това ниво, така че спокойно може да издърпваш целта супервайзър още в началото. Примерно да бъде поне през април по-напред, за да ти бъде по-лесно в месеците, които са преди старта за 4-месечната квалификация. Защото това са две предимства. Първото, ще имаш по-голям доход като си супервайзър. Естествено се стремиш 4 да правиш. И второто е, че по-трудно е не е много лесно да се удържи това ниво. Супервайзър се постига лесно, но да задържиш супервайзър и да си активна с 4 бонусни точки. Това е както и Сибел зададе въпроса. Тук е трудността и за това трябва много да се работи върху това. Как се работи? Работи се с презентации. Значи точки няма как да се изкарат с Минче, може ли да не пиеш алоe, само ти не пиеш, гледай колко си тъпа, как може да не разбираш, че всеки ден трябва да пиеш алоe. Нали? Знаете, че по този начин няма да се стане. Много хора правят тая грешка, че се опитват, както особено асистент-супервайзерите, които още не правят самостоятелни презентации, опитват се едва ли не да кандърдиса приятелката си, тя вече се записва, да иска да работи и тогава да е доведена една презентация или да я там в Zoom да я покани да гледат заедно презентация на някой от лидерите. Това е най-трудната работа. Това и аз не мога да го правя. Може и да мога, но никога не си позволявам. Предварително не дейте да се опитвате вие да навиете човека да купи алоe или продукти от Forever, или пък да вече да е готов да прави бизнес с Forever. Това е много трудна част. Оставете това, които сте асистент-супервайзери, на спонсора, на менеджера, на другите менеджери. Затова са те непрекъснати, почти средно 2 пъти седмично имаме презентации от офиса в Zoom. А също с вашия менеджер със сигурност прави обучение. Галя, ти в коя група беше? При Цецка? При Цеци, да, при Цеци съм. Да. Не на празно тук най-много. Браво, поздравления на Цецка и вашата група. Просто има много нови хора, много бързо израстване и за вас също, може би, ги знаете тези неща, може би ги изпълнявате, но не всички. Аз знам, че не всички асистент-супервайзери се съобразяват с тези съвети. Много от тях се опитват да свършат най-трудната работа. Ти ако си навила някой човек да дойде и да каже искам да правя forever бизнес, ти си свършила, аз няма какво повече да правя на моята презентация. Нали? Целта е менеджерите или лидерите в Forever да ви помогнат да помогнат на вашите кандидати да вземат по-бързо решение. Иначе вие, ако можехте сами това да го правите, трябва да сте някакви гении. Може би 1-2 да се съгласат в началото, но това са единици. Използвайте помощта на спонсорите и на лидерите, използвайте инструментите на Forever. А вие просто канете на презентации. Но това е друга тема. Как да поканя на презентация, съвсем различна тема. Така че виждате, тук пак сме ги разпръскали точките. Виждате, че имаме едно... Ти колко средно месечно точки правиш последните месеци, Галя? Декември, ноември, октомври. Различно октомври, ноември не успях да направя 4. Декември направих 4 бонус точки. Да, горе-долу, както това е нормално, съвсем нормално за асистент-супервайзър.
Даже браво, даже чудесно. Малко над 4 имам в декември. Това е отлично и ти си, както предишния пример, над средното ниво и аз съм сигурна, че ще успееш на края на годината. Но вижте сега, не дейте да се притеснявате от високи цели. Това е един от съветите на... Още малко ще имаме, съвсем малко, към и 15 и 20 ще завършим. Един от съветите на Джейн Лич, който лично чухме от нея на едно рали. Ралитата за това са толкова полезни, не само защото са прекрасни преживявания, но защото ни дават възможност да се срещнем с големи, най-добрите в Forever и да ги питаме лично. Кажи там сега какво ще ни кажеш, и Джейн ни каза едното, което ни посъветва, беше: поставяйте си високи цели, не се страхувайте от високите цели. Какво може да стане от високата цел? Тук никой няма да те санкционира, както сподели Ирена в някои други или пък корпоративни среди, да има санкции. Няма санкции, сам си шеф, ти си планирала до ноември, ако не стане ноември, ще стане декември. Но представи си дори изобщо да не стане целта, да си представим, не става, ама ставаш асистент менеджер. Аз мятам, че ти ще си напълно доволна да си асистент менеджер през 25-та година, като си 25-та асистент менеджер, 26-та няма как да не станеш менеджер, но пък доходът ти ще е един много приличен доход. Няма да си какъвто доход имаш в момента. Така че ти ще си изградила една хубава организация. Докъдето и да стигнеш, все е по-добре, отколкото да се страхуваш да поставиш цели, само защото няма да ги изпълниш. Всеки, който е тръгнал да изпълнява целта, докъдето и да стигне, пак е по-добре, отколкото е сега в момента. Така че хич не се притеснявайте. Но от друга страна, много е важно този дедлайн, този краен срок да си го спазите, а може и целта да стане друга по време на периода, през който ние работим. Може да стане по-висока, може да стане по-ниска, може да си остане същата. Във всички случаи ще сме по-добре, ще сме крачка напред, ако сме направили ето това елементарно планиране, разбиване на целта по месеци и след това, поне за първото 3 месечие, разбийте на седмици. На седмици. Трябва да стигнем до седмичен план. Сега януари вече, може да се каже, първата седмица е минала, но остават ни 3 седмици. Разпределяш 3 седмици по колко точки ти планираш, според твоята ситуация. Ето долу сме написали някакви примери. Примерно 2 асистент супервайзери, тук сме дали вече за февруари, 8 клиента. Може и по друг начин да е за януари, е съвсем елементарно. 1 асистент супервайзер и 1 преференциален клиент. Но както ти си искаш, така ще си го прецениш, си го разпределиш. Може да поотложите с някоя точка според вашата ситуация. Въобще не сте длъжни да държите на тези цифри, но ако забелязвате, има моменти, юни, юли, съм дала една и съща цел, не нараства, защото вече 15 точки според мен е едно постижение, което трябва да се работи за задържането му. И как става то? Как става? Аз не знам друг начин, освен презентации. Разбира се, и това, което наричаме срещи, то също е презентация 1 към 1. Всеки ще си прецени как му е по-удобно да работи. Според мен най-добре е комбинирания вариант и да правите така наречените домашни презентации или козметични презентации и да се срещате 1 към 1. На срещите 1 към 1 асистент-супервайзера, според мен, трябва задължително да помоли спонсора да присъства. Въобще на всички презентации, докато ти самата не се чувстваш сигурна, имаш спонсори нагоре, каниш, досаждаш. Спонсора е за това да го безпокоите, да го ръчкате и да го използвате. Нали, малко грубо. Точно така, точно така. Но, нали, съжалявам. Възползвай се
Тя галчето се възползва, да, ама може и малко по-интензивно да се възползваш от мене. Да. Ето, вече имаш обещанието на Цецка. Аз винаги имам зелената светлина от нея. Просто имате късмет. Тук всички в екипа, които сме в този клуб 4 бонусни точки, аз не мога да кажа един, че не е добър спонсор, но Цецка има изява, тя си има доказателство. За мен тя е номер 1 от не менеджерските. Пожелавам и в общата класация да е все по-нагоре. Това, което тя си постави за цел. Може и такава цел да си поставите. В класацията да са медици къде. Също както ви харесва, каквито искате, но да си поставиш цел да достигнеш ниво в маркетинговия план на Forever е добре, най-вече защото е изключително добре измеримо. Просто нямаш проблем да не го измериш, а също и броя на точките се измерват съобразно презентациите, които ти правиш. Така че можеш да седнеш, да смяташ един ден или един час и да разбереш къде си и как си. Но планирането най-малко до седмично трябва да бъде сведено. Сега в теорията казват до ежедневно планиране. Ако и това може да го направите, мисля, че сте отличници. Аз лично работя с моя екип до седмично планиране, но не съм станали още група на диамантени менеджери, което значи, че може би трябва да отидем на ежедневно планиране. Не мога да бъда някакъв, кой знае какъв добър пример, защото слушайте, отивайте на ралита, гледайте диамантените менеджери, знаете какви нива имаме последните години. Съвсем нов маркетингов план направи Хонами, но имайте предвид все пак, че тя не е копируем пример в Forever, защото тя е човек, който инфлуенсър в социалните мрежи. Тя е в друга позиция, в която поне тук ние не сме. За сега. А пък, ако не сме инфлуенсъри, по принцип няма нищо, няма кой знае каква трагедия, защото можем да се опитаме пък да включим такива в нашите мрежи. Знаете за тази презентация, в която се казваше: ако мисля, че не успявам, защото съм твърде млад, да включа по-зрели хора в екипа си. Ако мисля пък, че не успявам, защото съм твърде стар, да включа младежи в екипа си. Ако мисля, че не успявам, защото съм жена, да включа мъже в екипа си. И така нататък. Ако мисля, че не успявам, защото не съм инфлуенсър, да включа инфлуенсъри в екипа си. Такива неща. Добре? Да поприключваме вече. Нещо, въпроси, допълнения? Допълнение, искам да кажа, че остават още 4 седмици този месец, не 3 седмици, така че точките може да са повече от 4. Така. Ето, виждаш ли, не съм се вгледала в календара. Това е бонус. Бонус за тези, които искат да дигат ниво. Браво, Седмици са точно. 4. Права си. Както винаги и конкретна. Чудесни, Але, много ти чудесни. благодаря, че раздроби. Напълно реалистични. Аз също така съм се развивала, така че абсолютно постижимо. Постижими са. Винаги може да си промените решенията. Някой казва: добре, аз сега примерно имам голямата любов и трябва да отида на море и не знам какво. Може малко да коригирате. Аз да ви призная за извинение, лично аз това, за някакво извинение да не си постигне някой целта, признавам само ако има току-що родено бебе. Това ме обориха много от англичанките, знаете, и в последните месеци на бременността, и в първите месеци на отглеждане на бебетата направиха невероятни резултати. Но за мен, ако имаш бебе, да, окей, вземи си там 3 месеца при на отпуска или понамали нещо от темпата. И другото, ако голямата любов на живота срещнеш, също до 3 месеца. За мен това е от моята практика. Голямата любов ти носи още вдъхновение, един крак за развитие. Той има роднини Точно, голямата ставате любов, има двама. приятели голямата любов. Така Ако е. пък
не иска да сподели на роднините приятелици, ми не е голямата любов. Ама и Да, и дали е голямата любов, ако той не те подкрепя в Еми да. това, което ти си избрала? Еми да. Да, правилно, правилно. Чудесно. Благодаря на всички. Много е важно. Както и да го направите, направете планирането за 2005 година, направете целта, срока, поставете, разбийте на малки подцели и започваме. Каква е нашата работа? Аз пак ви казвам това, което моята малка дъщеря, която вече хич не е малка, но като беше малка, когато аз започвах преди, още предучилищна възраст, преди да тръгне на училище, когато я питаха какво работи майка ви, казваше, тя пие кофенца. Тя пие кофенца. Тоест пийте кофенца, срещайте се, пийте чайчета, пийте бира, каквото искате пийте, но просто се срещайте с хората и нещата ще станат. Много благодаря. И Ами, аз благодаря, Гале. Галя Много беше полезно за всички много нива. полезна. Благодаря, Галя.